Морибана, Рика, Найгере, Сейка. Уважаеми дами и господа, може би си мислите, че говоря на някакъв чужд език. Да, така е. Този език е японски, а тези думички, които казах, са част от изкуството, наречено икебана. Още за него ще научим от тези млади наши приятели, отново от училище Гео Милев и от тяхната преподавателка Таня Кайрякова. Здравейте! Здравейте! Айде сега да разкажем много кратко какво е това изкуство, как решихте да се занимавате с децата с него? Това е едно прекрасно японско изкуство, произлиза от будистските храмове, 14 век става официално изкуство, има много стилове в него. Ние работим в два основни стила, това са морибана и рика, или ниска и висока ваза. Хубаво, че ги пояснихте, защото Да. аз в началото само така ги казах. Да, обикновено хората мислят, че това е само едно подреждане на цветя, но в действителност не е така. Това е пресъздаване на природата, на естеството на природата и на философията, ако щете, на природата в една малка ваза. И както казват японците, те имат любими цветя, това са хризантемите, това са и божурите. И обикновено за младите момичета казват, че божура, когато е на пъпка, това е като едно малко дете. А по-късно, когато детето порасва, момиченцето, т.е. разцъфва като божура, като по-така и вече в разцвета на своята възраст се получава един разцъфнал божур. Много красива символика. Да. Как се увличат децата по това изкуство? Съвсем естествено стана. Просто аз, понеже съм учила икебана и просто така ги запалих децата. На тях страшно им хареса, защото, както виждате, те сами отвътре всичко това, което искат да направят, показват своята душевност даже, защото икебана е и душевност. Строги ли са правилата на икебаната? Имат ли точно определени неща, които трябва да се спазят или и позволявате импровизация? Има стилове, в които не се позволява такава импровизация. Това са строго официалните стилове. Това са стиловите за чайна церемония, т.е. чабана се казва този стил. И при него има официалност. Също и другия стил, но при нас вече в съвремието на децата е позволено, пък и на нас вече да влагаме художествено, вариации, импровизации. Възможно е в тези два стила, понеже те най-лесно така се приобщават към децата и могат да работят самите деца. Харесва им. Най-вече им харесва това, че работим, морибана се работи с кензан. С бодличките, върху точно които така, се нареждат самите цветя. Се нареждат. Това е специфичното за този стил. И това, че в стил морибана и в другите стилове, в които работим, трите основни елемента са под определен ъгъл. Значи имаме връзка и с геометрия, там е вече строгото. Аз ще си поговоря сега и с тях, да ги видим как възприемат всичко това и интересно ли им е. Подреждам ти бритона като икебана, си го направил. Сам ли го правиш или ти помага някой? Не, сам си го направя. Браво на тебе. Кажи ми сега какво си подредил в тази висока ваза или сейка. В тази висока ваза подредих няколко вида цветя. И клончета гледам, от върбичка, леска. Тук има... Добре, висок, хубаво цвет. А какво изразява това нещо? Това нещо изразява основните елементи. Земя, човек и небе. Земя, човек и небе. Това е вече другия стил, ниската ваза, морибана. Много добре аранжирано, с много вкус. Я да питаме майстора. Хайко как хаската? Имам цветчета, лилиум, гербер и клонки. А какво изразява тази икебана, тази композиция? И пролет на утрин. Я ми разкажи твоята пролет на утрин. Има роса, те са топчетата, тук са цветята и тук са
по-високите дървета и растителност. Да. А това? Гербера? То е слънцето. Моето се казва Пролетни крила и символизира пролетта, колко е красива и как разцъфва. Интересно, намерила се едно клонче, в което си вплела лале. За по-интересно го направих. Определено. Сама ли реши така да го подредиш? Госпожата малко ми помогна. Я да видим сега твоята висока композиция. Какво символизира? Пеперутки виждам. Това е, моята се казва пролетно ухание и символизира как природата и сама може да се оформи. Искаш да кажеш, че според тебе по този начин природата сама композира подобно нещо, така ли? Да. Всички знаем, че цветята имат език. Как се употребява и какво значат в случая тези композиции? Орхидеята какво значи? Всъщност при японците това не е толкова... При тях всичко значи нещо. При тях всичко както виждате, те с такова преклонение пред природата и затова и всичко, което използват, всичко е толкова естествено и при другите церемонии, и при чайната, и тук се използват само естествени материали. Това е характерното за икебана, нали? Не за другата европейска аранжировка, която сме свикнали да виждаме по магазините. Много добре сте се справила и с децата, и с вашите произведения. Просто искаме да ви пожелаем успех и да обещаете, че още ще има. Да, имаме сили за още. Това са едни живи картини и аз предполагам, че все по-напред и напред всичко ще бъде много ще имаме повече изложби, т.е. Допира на децата до природата винаги е нещо положително. Да, те имат нужда от това, защото, знаете, съвремието не ни предлага такова голямо изобилие на среща с природата, а ние си я доставяме тук. Успех! Да, благодаря ви много.